Здравейте, казвам се Павел Гребчев и имам удоволствието да съм финансов консултант в екипа на Together България от самото начало на 2010 година. Вярвам в максимата, че всичко е възможно и ако ние не постигаме целите, които желаем, много често или сме тръгнали по неправилния път, или не знаем как да използваме ресурсите, които ни се предлагат. Именно заради това повече от 9 години работя усърдно върху това да научавам за най-новите и най-ефективни финансови инструменти, така че да мога да ги предлагам на своите клиенти за постигане на тяхните финансови цели. Това, което пречи на повечето хора да постигнат личните си и финансови цели, е неосъзнаването на скоростта на промените, които навлизат в днешно време, както и неумението да използват различните финансови инструменти. В момента, относно финансовото си състояние, хората използват инструменти, които са работили стотици години назад във времето. Повече от 9 години, всеки ден, минимум по 12 часа, аз работя върху това да проуча в най-дребни детайли световно доказаните финансови инструменти, които обаче да работят идеално и в условията на българската реалност. Ако и вие сте от хората, които искате да постигнете личните си и финансови цели в срока, който желаете, може да откриете контактите ми на сайта на Together България.